Да свършим две неща. Първо, да приемем актуализация на бюджета, за да стабилизираме здравната система, да увеличим доходите на хората и преизчислим пенсиите и да подготвим България за мигрантска вълна. И второто е да положим максимални усилия на здрав разум и хладнокръвие, без емоции и с мисъл за ситуацията, в която се намира страната, за да има редовно правителство. Имаме такава готовност от страна на коалиция БСП за България. Няма заявено от президента позиция на кого ще даде третия мандат. Ако това ме питате, това е негово решение, ние ще го изчакаме. Ние изразихме своята, че ако дойде при нас, ще положим усилия да разговаряме с Има такъв народ, Демократична България, Изправи се, ние идваме, за да намерим общото помежду си и така спокойно и стабилно да обсъдим възможност за съставяне на редовен кабинет. Кирил Петков ще бъде във вашия проект, защото няма да ви стигнат гласовете без ГЕРБ и ДПС. Има такъв народ и не искат да подкрепят третия мандат. Ще търсим, ако президента реши да го даде на нас, от Има такъв народ, Демократична България, Изправи се, ние идвам. Имаме време да водим тези спокойни разговори. Виждате, че картината е много динамична. Колегите понякога сменят позиции, кризите ни натискат и здравна, и социална, и мигрантска, така че се надяваме на разум, какъвто ние проявяваме от самото начало. Бъде ли в вашия проект кабинет в този момент е служебен министър? Разговаряхме и по този въпрос с президента. Заявихме позиция, че ако реши да ни даде третия мандат, ще поискаме среща с него, за да говорим за служебните министри. Все пак това е кабинет назначен от него и зависи от личния избор на всеки от тях. Ние не сме се отказали от своята идея, но това ще бъде разговор едва след като и ако реши да ни даде на нас третия мандат. Така че този въпрос остава неоточнен към този момент. Как смятате да процедирате в разговорите с Има такъв народ? Какъв подход ще си изберете, след като те бяха абсолютно категорични, че няма да подкрепят третия мандат? С Има такъв народ разговор какъвто и до сега. Просто ви припомням, че ние с тях постигнахме висока степен на съгласие по важни приоритети. Здравеопазване, образование, социална политика, съдебна реформа, да не изреждам всички. Стигнахме дори до неприемливото от началото за тях писмено споразумение по тези въпроси. Те го и подписаха, за което им благодарим. Това беше така съществен напредък в разговорите. Така че ние имаме основата, на която да стъпим в едни следващи разговори с всички колеги от трите така наречени протестни партии. Ако мандата дойде при нас, ще започнем от там, където свършихме разговорите за първия мандат. От приоритетите, от политиките, от програма за едно бъдещо правителство. Има ли министри от служебния кабинет, които няма да поканите на разговор, ако получите мандат? Отговорите на тези въпроси ще ви дадем, ако получим мандат, проведем разговор с президента и с служебните министри, тогава ще ви кажа в конкретика. Обсъждахте ли дата за президентските избори? Знаем, че се говори днес на председателския съвет в Народното събрание. Говорихте ли за това? Не, не сме обсъждали конкретна дата за президентски избори. Обсъждахме актуализацията на бюджета отново, възможностите, разбира се, за третия мандат, да търсим мнозинство в парламента. И ние поставихме отново въпроса, макар да извън дневния ред на днешната среща, отново поставихме въпроса за мигрантската вълна и за тежката ситуация в Афганистан и последиците за Европа и за България. И потвърдихме пред президента желание по-спешно да ни бъдат предоставени разчети какво е необходимо на България, за да се справим с тази вълна. Да ни ги дадат на нас като народни представители от БСП с България, за да ги внесем в парламента и да ги решим, защото ако, не дай Боже, не стигнем до правителство и се разпусне парламента, няма да има орган, който да може да решава тези въпроси, които са необходими. Като Конституционният съд приеме иска на ГЕРБ по отношение на Кирил Петков, вие ще водите ли разговори с него? Ние уважаваме решенията на българските институции, пък и най-вече на Конституционния съд. Така че каквото реши Конституционния съд, това ще уважим. При условие, че има нови избори, готово ли е БСП за такива и ще се види ли в същия формат, така нареченото голямо ляво обединение по правете на Да. Готови сме за избори.
Не сме обсъждали формата, но смятам, че той беше една добра стъпка към обединение на левите сили в България и е разумно да продължим по същия начин. Благодаря ви. Да кажете за датата, дали е дискутирана на председателски съвет на Народното събрание днес? Не, само комисиите са дискутирани. Благодаря ви. Благодаря. Това беше първия коментар на председателя на парламентарната група на БСП за България Корнелия Нинова след срещата с президента Румен Радев. Тя обяви, че те ще подкрепят актуализация на бюджета, когато бъде внесена в парламента. Имат готовност, без емоции, цитирам Корнелия Нинова, да направят опит за съставяне на редовен кабинет, ако президентът реши да връчи третия мандат именно на тях. Все още не е ясна позицията на президента, на кого ще връчи третия мандат, но ако това е БСП, както каза Корнелия Нинова, те първа ще става ясно дали те ще предложат наистина служебното правителство да стане редовно. Тази тема, по нейните думи, все още е неясна. Така всъщност днес приключиха политическите консултации при президента с Има такъв народ, с ГЕРБ, СДС и с БСП за България. Утре следват нови три срещи с Демократична България, с Изправи се БГ, ние идваме и с ДПС. Ние отново ще ви направим свидетели на живо за всичко важно, което се случва в политическия живот. Така се разделяме. Хубав следобед!